за разлика от колегите, по-голямата част от колегите, до тук, техните така текстове бяха по-скоро ангажирани с един обзор, така включващи едни по-дълги периоди от време, което наистина е забележително. Но моят доклад се фокусира върху само две години. Но на мен се струва, че това също е един така благодатен подход и ще бъде интересно да разберем каква е американската тема, как нашите предходници виждат Америка през 1926-1927 година. И по-специално съм се спрял на вестник Изток и Стрелец, които са издания на кръга Стрелец. В своите спомени между двете световни войни Кирил Кръстев казва, че всъщност вестник Изток е бил една истинска енциклопедична трибуна. И когато се разгърнат страниците на този вестник, който всъщност е вестник за общество, литература и култура, и това твърдение се оказва наистина вярно. Вестник Изток е една изключително интересна трибуна, която има задачата да информира във всякакви области, свързани с общество, литература и култура, българското общество. И в връзка с предишната тема, с предишната конференция на нашия институт за вестник на жената, рекурси към женското, между двете световни войни, този мой доклад е също едно допълнение. Там стана ясно, че точно темата за женското е била много актуална между двете световни войни. Можем да кажем, че по същия начин и темата за американското, за Америка, какво е Америка, е била също актуална в буржуазна България, ако можем така да се изразим. Значи, така. И тук темата, страниците на вестник Изток и Стрелец, аз съм разделил общо взето три аспекта, в които се разглежда. Това са политически, литературен и културен. Така, като първото нещо, което прави впечатление в политически аспект, аз съм ги свързал с политиката, също така и с темата за техническия прогрес и темата за науката. И това, което така срещаме първо и доста често на страниците на вестник Изток, това е темата за кинематографа. Всъщност това е темата за киното, което идва, разбира се, от Америка. Сега тук авторите на тези статии, те в по-голямата си част са анонимни. Нали, се безпокоят от това, както ние в днешно време се безпокоим, за това, че интернет ще направи така, че хората да не четат. В миналото хората те са се безпокоили за това, че киното също ще направи така, че хората повече няма да четат книги. Но авторите, един от авторите, примерно на този тип статии, ни информира за това, че всъщност се наблюдава обратния процес. Напротив, филмирането на една книга всъщност води до продажбата на много по-голям тираж, като ни информира, че Робин Худ, книгата за Робин Худ на Александър Дюма, всъщност в Америка, след излизането на филма,
в Америка, в една област, само 10 000 население са били продадени 2000 тона. Също в следващата статия се говори за това, че например, че такова масово разпространение на едно художествено произведение всъщност е невиждано до този момент предизвикателство пред човечеството. Говори се за това, че ако предположим, че по цялата земя има 50 000 кинематографически зали, а те са много повече, във всяка влизат средно по 300 посетители, понеже всяко представление се повтаря средно по 10 пъти, един филм, който обикаля света, се гледа значи в късо време 150 000 души. Трябва да отидем чак до Библията и Корана, за да намерим творенията и широко разпространени, както произведенията на град Лос-Анджелес. Другият така технически феномен, който стрелците дискутират и запознават българската общественост, това, разбира се, е радиото, отново като продукт на научно-техническата революция. Тук има една кратка статия, в която можем да срещнем много от теоретическите постановки, които след това Чавдар Мутафов споделя в неговото знаменито есе радиото. Тук само ще обърна внимание, ще прескоча много много неща, само ще кажа за радиото като един инструмент за глобализацията. Като се казва, че храмовите камбани, чрез радиото, храмовите камбани на Азия ще бият за Европа и заедно с тях ще се слеят звуковете на американските черковни органи. Най-старите и най-новите цивилизации ще тупят заедно и ще се вдъхновяват от същите умствени пробуждения и същите естетични преживявания. Тук само за информация, от една такава кратка статия, например, се споменава, че около 39 университета в Съединените щати имат радио, благодарение на което студенти, живеещи далеч от университетските градове, могат да слушат лекциите на професорите си. Това беше за научно-техническия прогрес. Изключително интересни са едни чисто политически статии, в които се говори за това какво представлява Америка според българите по това време. Всъщност тук има публикувана една статия, която е заглавена Бялата опасност. Тук става въпрос, че всъщност това е една статия, написана от един американец, който е живял доста време в Европа. Той говори за това, че говори за Америка като територия, широка 5000 км и дълга 2500 км, която плаща разноските по една единствена администрация, чието население днес е 115 милиона, развива се непрестанно и свободно. И казва, коя е икономическата сила в Европа, която ще се съревнува и бори срещу този колос? Той казва, че е загрижен за бъдещето на Европа, говори за това, че Америка няма да се съобразява с европейския мир, говори за това, че европейската политика се занимава с дребни случки, като например гръцко-българския фарс или размяната на закани между Мусолини и Штреземан. Не може ли да се направи нещо, за да се стресне Европа, казва този американец. Нейните държавници да разберат, че трябва да се издигнат над дребнавите зависи и да видят, че света се управлява от тихите сили на икономиката, а не от дипломатическите препирни. И че ако не искат Европа да бъде поставена под опека, трябва да модернизират икономическите си и политически организации.
така, той продължава по-нататък, като казва, че всъщност това, което Европа, което Америка ще изпрати в Европа, не е всъщност нейната армия, а нещо по-страшно, нейната икономика, казва той, нейната финансова сила. Също друга статия, всъщност това води още дори веднага след Първата световна война, всъщност води до зараждането на идеята. Има една статия, която е озаглавена Съединените щати на Европа, в която се дискутира идеята за фактически за създаването на Европейския съюз. Така. В друга една статия, която също много интересна, е Конфуций или Форд. Автора дискутира това, че той говори за това, че Китай, колко невероятна страна е Китай, говори за това, че всъщност, така както Иван Хаджийски говори в битието чело за българския народ, че нали, в едната стая сина чете Ницше, в другата стая, така колкото си спомням, баща му работи на чекърки, нещо такова беше. Тук той говори така по аналогичен начин за Китай, като казва, значи пред една врата на Пекинг се срещат американски автомобил и керван от кабили, идещ от Монголия. Тук той говори за това, че нали, в Китай най-силно може да се види това противоречие на разликата между традицията и иновацията, ефекта от модернизацията, като казва, че нали, всъщност в импулса, който движи Чингис Хан и който движи Форд, това е един общ, той също го нарича един общ импулс на империализъм. Изобщо има една такава тенденция да се гледа нали, така, темата под влиянието на Освалд Шпенглер и неговата книга Залеза на Запада, като се смята, че нали, войната, империализма, това също са сигурните белези за залязването на Европа. Тук има и един такъв специфичен нюанс, в който автора се притеснява, че когато Америка модернизира Китай, ще предаде, нали, той казва, всеки обаче, който мисли по-малко сантиментално и по-малко търговски, може да му се види страшен пътя, по който Америка тика Китай. Защото пътя на Форд е същевременно пътя на Чингис Хана и надмощието на бялата раса на цветните не е никакъв природен закон. Запазен за всички времена и най-малко тогава, когато бялата раса предаде всички свои технически и цивилизаторски мощни средства на жълтите, които я надминават по численост, а по духовни сили се приравняват с нея. Така че виждаме, че тук има едно така расистско тълкуване на въпроса, който го има между другото и в Америка по това време, но от един момент нататък с появата на Хитлер всъщност това тълкуване започва да се, в Америка започва да се смята за германско, всъщност за нещо, което е свързано с Германия, което не е американско, и тези интелектуалци в Америка, които така поддържат тази расистска линия, всъщност постепенно губят позиции. В литературен аспект интересен е паралела, който на страниците на вестниците се прави между Едгар Алан По и Уолт Уитман, като Уитман се смята за изконно американския, за този, който е пример за американското общество, за американската нова култура и цивилизация,
Докато Едгар По е по-скоро свързания с, по-скоро свързания с Европа. Този, който нали, смята американския, смята американския духовен живот за беден и за да удовлетвори своите културни нужди, всъщност се обръща към Европа. Това е много така интересно също тълкуване, като се казва, че нищо родно няма в Едгар Алън По, нищо американско, в смисъл, понеже тогава точно през този период е изключително актуален проблема за родното, за българското, което се занимават и кръга Стрелец. Но виждаме, че те се опитват да тълкуват този проблем и на терена на други чужди култури, дори на американската, като казват, че в По няма нищо родно. По-скоро родният е Уитман, а По остава свързан с Европа и онези, които подкрепят европейските традиции в Америка. Накрая за джаза, който също бива дискутиран на страниците на вестник Изток и Стрелец, заявление в джаз, е превъртична в това отношение е статията на Кирил Кръстев джаз банда като мироглед. Като той така тази типична американска смесица между ниско и високо, която между другото е характерна и за постмодернизма, той вижда по-скоро като опадък на терена на европейската, на терена на европейската култура. Той смята така в духа на Шпенглер, смята, че европеец е захвърлил своите дрехи, които миришат на барут, връщайки се от война, и се оказва, че нали, музиката на Бетховен, на Моцарт вече не е достатъчно, не е достатъчно примитивна, за да удовлетвори притъпените му сетива. И тогава всъщност се появява джаза като смесица от европейско и негърско, европейско и американско. Но за Кръстев всъщност това е признак на това е признак на опадък. И завръщане към един нов нова форма на примитивизъм. И така, също интересна в този аспект е статията Негърска музика, която е на Борис Шноцер, превод от френски. Тази статия също дискутира за това какво представлява джаза, как той ще бъде възприет от, от европейците. И тук статията ни информира, като тя всъщност е рецензия за книгата Негърска музика на на Керуа и Шефлер. Те са автори на тази книга. Като приложение към книгата на Керуа и Шефлер са дадени и отговорите на редица видни музиканти на зададения им въпрос. Музика ли е джаз банда? Почти всички запитани отговорили, че джаз банда е без съмнение значително музикално явление, което е оказало вече и ще окаже голямо влияние върху европейското изкуство. Никой обаче не показва основното различие между негърската музика и нашата, европейската, различие, за което говорят Мегер и недостатъчно ясно Керуа и Шефлер, и което става съвършено явно тогава, когато слушаме негърските арии. Така. Като става въпрос за това, че джаза всъщност афроамериканската музика идва от Америка в Европа,
но също така е на лице и обратния процес. В американските колонии и в Америка, в африканските колонии и в Америка настъпи обратен процес. Негрите много бързо асимилираха европейската музика, те забравиха своите примитивни инструменти, забравиха своите песни, възприеха европейската хармония и хроматизъм, преиначени по своему. Образуваха оркестри от европейски инструменти, дадоха и свой дух, направиха я своя и я въведоха в всекидневния си живот. Като основната теза на автора в тази книга, негърска музика, е, че всъщност негърската музика е много по-автентична, много по-органична, за разлика от европейската музика.